Хайде да рисуваме с кръгове и елипси. Кръгче, кръгче за петайка, точка, точка за врънкулка. Коя е тази птица, която се рисува с три кръгчета, шест чертички, две точки за очи и очила? Това е бухал. Наистина е просто. Започваме. Опиши един овал в центъра на листа. В горната му част впиши кръг с големина една трета от височината на елипсата. Сега в останалата част от елипсата трябва да впишеш овал с формата на жълт, с острата част надолу. Това са трите кръгчета. Сега чертичките. С първата крива ще отбележим веждите на бухлю. Следва вълнообразна крива линия. Нарисува я в долната част, точно около върха на вписаното въображаемо жълтче. Досети ли се за какво е тя? Ами да! Това са крачката. А сега следва една крива линия, усукана като джувка. С нея ще очертаеш вратлето и нослето на бухалчето. Забуди две точки в средата на главичката. Остана само да сложиш очилата. Готово. Имаме си бухалче.